Здравейте! Вие сте в канала от кукичката до тигана. Аз съм Дани. В предишното видео сготвихме ето тези калмари пипала. Сварихме ги и сега ще ги направя на тиган. Загрявам първо мазнината, зехтин и съм си изчистила няколко скелетки чесън. Мазнината се загря и добавям скелетките чесън. Чесънът е готов, съвсем леко се позапържи. Започвам да поставям пипалата. И преди да е загоряло все пак чесънът на дъното, добавям бяло вино. Около 100-150 мл. Виното вече позавря. Ще изчакам леко да се изпари. Междувременно съм си приготвила черен пипер. Съвсем малко сол. И риган. Ще ги обърна и от двете страни. Препоръчвам тази рецепта, много е добра, може да се направи и за октопод. Ще сложа балсамов оцет. Трябва да се сложи киселина. Балсамовия оцет е много подходящ, защото има и лека сладост в него. Чаквам да поизвари виното и да се редуцира като цяло соса. Ето калмарите са готови. Сервираме и бон апетит!